Чакай малко, нали? Да, Майло. Ти ли си? Да. Ти си жив. Ти си жив. Това е супер. Супер. Папа. Извинявай. Какво стана? Направени на маймуни. Беше ужасно. Къде беше? Бях... Мама, чакай. Да. Мира. Момиче ме спаси. Мислех, че сме на безлюден остров, но се оказа, че сме тук. И си бил тук. Тя не ми каза, аз съм идиот. Кой знае, че съм идиот? За случилото се. Хората, които ме докараха. Ще им платим. Спокойно. Знам какво ще направим. Как си? Добре, трябва ми само баня. Не всичко е продадено. Ще го направим. Това е тя. Коя? Блондинката. Джени, скъпа. Джейсън иска да говори с теб. Кой сте ви? Драги, ето ти билети. Насам. Зина. Моля те. Зина, бира. Иска да те види, наистина. Дай. Почакайте. Зина, бира. Нали е сладка? Добре, но не разбирам. Джени, въпреки лъжите и долната ти постъпка, още мисля това, което казах. Че ще ме довършиш? Не, че те харесвам. Говори само за теб. Боже, Джейсън, ти беше прави. Тя е възхитителна. Благодаря. Добре, ще взема Райан. Джени, ще имаме пресконференция, за да разкажем какво се е случило и искаме да кажеш няколко думи. Пресконференция? Да, няколко камери. Пратете Наташа, спешно е. Добре, но Райан е вън. Ще почакам. Аз съм от Америка Блес. Идвам ли, Джейсън? Какво става?